Здравейте, скорпиони! Месец август за вас ще бъде месец на силни предизвикателства, бързи решения и важни истини. Ще се наложи да отстоявате себе си и интересите си, но всяко изпитание ще ви направи силни. Вие с това сте винаги силни да трансформирате трудностите в сила. Месецът ще изисква смелост, честност и готовност да действате без излишно отлагане. Общата енергия за месеца е петица жезли. През август около вас ще има повече конкуренция, напрежение и различни мнения. Възможно е да попаднете в ситуации, в които трябва да защитавате позициите си или да се борите за това, което смятате, че си заслужава. Не всеки спор е загуба. Понякога той ви показва кой е истински на ваша страна. Не позволявайте на дребните конфликти да ви отклонят от голямата ви цел. В любовен план се пада магът обърнат. Любовният живот изисква особено внимание. Ако сте във връзка, пазете се от недоразумения, манипулации, неизказани истини. Също така и вие не прилагайте манипулации и тайни, защото много пъти за някой от вас е характерно да правите така. Възможно е единият партньор във връзката да се опитва да контролира ситуацията и да не показва истинските си чувства. Дали това не сте вие? Ако обаче сте необвързани, идеализирайте новите запознанства, не се доверявайте прекалено бързо. Картата съветва да се слушвате в интуицията си и да обръщате внимание на действията, а не само на думите. В работа и финанси се пада рицар мечове. В професионален план август ще бъде динамичен и изпълнен с възможности. Очакват ви бързи решения, важни разговори, подписване на документи или новини, които могат да променят посоката на развитието ви. Действайте решително, но не и прибързано. Смелостта ще бъде вашето най-голямо предимство, ако е съчетана с добра стратегия. В семейството се пада асон мечове. В семейството предстои яснота. Може да се проведе откровен разговор, който ще сложи край на недоразумение или напрежение, трупано дълго време. При някои скорпиони това ще бъде ново начало в отношенията с близките, основано на повече честност и взаимно доверие. Истината може да бъде трудна за чуване, но именно тя ще донесе освобождение. Посланието за месец август за вас е, че това ще е месец, в който трябва да бъдете силни, решителни и верни на себе си. Не всеки конфликт е пречка, някои са възможност да защитавате ценностите и да поставите здравословни граници. В любовта не допускайте илюзии и игри. В работата действайте смело, а в семейството не се страхувайте да кажете истината. Именно честността ще отвори врата към нов и по-спокоен етап. Ако този прочит ти резонира, напиши в коментар приемам и запази видеото, за да видиш на края на месеца доколко е резонирало с теб. Ако искаш по-конкретно лично четене, можеш да ми пишеш на лично съобщение, защото енергията тук е обща. Желая ви прекрасен месец, скорпиони!